Атакай, близко, близко. Дай, работи, запрятай ръката. Точно така. Дърпай там, дърпай. Дърпай го, с цялото тяло. Пак така, запрятай ръката. Няма да даваш да ти бърка. Така, точно така. Тръпни там пак, тръпни. Тръпни го, с цяло тяло. С цяло тяло. Точно така. Горе главата сам. Барыңар жаңы жылга белек алгыңар келет. А бизге белек берип, кубандырган жагат. 31 декабрга чейин гана Сайма ар бир абонентине 6 ай бою акысыз интернет менен телевидение тартуулайт. Дароо азыр 0708 909 000 номери боюнча Саймага чалгыла. Болгону 2 ай төлөп, жайга чейин ырахаттангыла. Саймага туташып, көңүлүңөрдү көтөргүлө. Още малко и си го свалят! Свалят го, Айк! Айде, на 100% само, какво се хват? Да не става! Мербе, запад! Open blue! Open blue! Blue, open! Дай! Айк, пак така! Няма да го оставяш! Дърпай по ръката, цяло напред! Точно така! Пак! Няма да го оставяш! Точно така! Така няма да го оставяш по ръката! Дърпай! Към зоната! Дай! Браво! Така, ръката фани! Фани му дясната ръка! Дясната ръка му запрети! Дясната ръка му запрети! Добре! Браво! Така! Не го оставяй! Няма да го оставяш! Браво! По него! Точно там! Дърпай ръката! Трупа към зоната, Айк! Браво! Айк! Вече осторожно, има 10 секунди, Айк! Контрол само! Само контрол, хвани го! 5 секунди има, не се отпускай! Айк, няма да го оставиш. През цялото време близко до него и запрятай дясната му ръка него. Дясната ръка фани! Молодец! Дясната ръка фани, бе! Молодец! Erfan Elani, İran, Bir bu dalgadan basayla altta Hadi bu yastıkla rekabe! Хорошо, Джакши, молодец, Эй, зона. Red позиция. Хорошо, молодец. Дай!
дай, дясно, Хорошо, дай, молодец, давай. Отлично, Якши. Eng zo'r. Haydi, дай, bravo. Yaxshi. Дай, ayıkta, Молодец. Boksni tıka. Yaxshi, Maratov. Haydi, bas. Давай. Дай, bravo. Спасибо, браво. So'lada qarab ichi. Дай. Red pasif. Как ред пассив? Нещо, айде, не се държа. Ред пассив. Red place. Open red. Open red. Finger. Давай, гол! Молодец. Хорошо. Давай, гол! Abi,